Здравейте, уважаеми зрители на моя канал! Къде си? Що се криеш? Ева, покажи се! Тук сме се събрали една група от... Сперматозои. Точно така. И играем в FIFA. Там отзад са редовния зрител. За кой залагаш? Мужи, брат. Мужи, брат. За банката залагаш. За сатана. Ужас, залагаш. А, дай си място в стола. Мърло. Ей, мърло. То ме омазна мърло. Ние сте играли там, сте си бъркали до пет. Цаги! Кой ще играе на финал, бе? Аякс, да прогнозираме. Аякс... Бат, останаваме, аз ще не си избирам. Да, играем тия, които са на финал. Едната група е Аякс Тотнам. Аз прогнозирам, че ще играят Аякс. Ти си избира и Барселона или Ливърпул. Как да се избира? Батко, чакай да си избира сам. Ти още играеш, бе? Май не. А, брат ми, ти си много тъп, бе, брат. Брат, ти си тъп, защото цъкаш без мен, по-два, бе. Б4, ти си... Б4, оле, бананчетата, все си, добре. Да, а, едно и Б2. Да, реди, баба. Как се дава? Кедам, как се дава? Ти си Б4, аз си бисексуал. Зай, гледа. Айде, бе, Марло. Аякс ще играе на финал. Ти си за Барселона или Ливърпул. Кой според теб ще играе на финал? Аз се залагам на Аякс. Ще играе на финал само в тази FIFA. Барселона. Аякс ще играе на финал и по принцип. Барселона. Напред си отбора са. Той е Делихт. Гледай колко е. 8-7. Леле, има машини, бе, човек. Те моите са по-силни. Твоите е, брат? Разбира се. Аякс Барселона. Това е финал на Шампионска лига. Финал на Шампионска лига. Защо не си седнал на по-високо? Ще ти посягам, естествено. Сега ще ги спукам. Ще спукам. Ще те убия. Бате, пак се пукам. Хайде, начало. Аякс Барселона. Коментатора отзад какво прави? Охо, каква грешка на Талифико. Меси. Няма да даваме на Меси да бие. Възможност за Барселона. И в началото започва много силно тази Барселона. Ай, много си сериозен, брат. Сериозен съм, защото ще ми вкарат гол. А хората го гледат. Спасяване на моя вратар. Ебате, тя как бих с 2 санти на топка на вратата. Какво се пъхка, бе, отка, бе? Ама е тежък мача на Европа. Ако не е тежко положението? Не, какви звънове постоянно ни разсеят. Тежко е и за двамата. За мен е повече. Е, верно е, бате, са по-класни. Бат, знаеш, че ще го задежа, защо ти я не... Айде да ти карам, не! Защо то така изпусна, бе? 15-та минута. Корнер, бе. Моквей, бе, корнер, бе. Дай го тука. Моквей, бе. Дай си играш. Ама ще те съсипа, бе. Я лесно. Оп. А, така, подавай ми я. О май гад. А, вие на какво сте направили? А, вие на количите на хора, бе. Ние сме свиня. Нещо много добре играеш, бе. Сега ще видим. Това за добре у нас на FIFA-та, бе, брат. Това във вас играл много, бе. Това за добре у нас на FIFA-та, бе, брат. Е, брат, и късметлията, бе. Е, сега ще го резна. Абсурд. Е, бати, чистиш пада, бати. Е, бас, кой ще игра? Чакай да се... Това е финал, ти не си се... Ти не си, майко, това ще е 28-та минута. Ти не си се класира, това е финал, бе. Ти отпадна. Е, това е много сериозно извеждане. Артур! Артур подава към Меси, но Меси пропуска! Меси пропуска! Е, бате ли мона? Какъв финал е това? Това е финал на Шампионска лига, бе. Ти си... До година. Ти си от Лефа, ти си за супер кубата, ти си от Лефа. Хайде! Абсурд. Хайде, кара не мога да си ходи, бе, ватко, каква е тази града, лелей. Момчетата от Аякс. Тъй като на дискотека става малко вода. По-скъпа. Покажи на камерата, това е реклама. Продуктово позициониране. Минерална вода, княжево. Точно така, точно така. Затова ще получим сега 20 000 евро. Това си е като финал, наистина. Аз мислих, ще спукам с 5 гола, но... Нещо си се разиграл. Какъв финал, ай? Кой сбие да играеш? А, топа. Ти си... Ебати, мешперите, бате. Чакам като бъдат един чат. Какво сте се препотирали, ако играете с 20-те? Ти верно, бати... И Гиомето, бате. Ебати, Гиомето, бати! Ебати! Педалвате! Това бата ще ми вкара накрая да явлеш пери на Модеба. Ще ти вкарам, много ясно ще ти вкарам. Гледай какво ста. Дембелето. Гледай какво ста. Гледай какво ста. Еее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 ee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 e
Не, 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 не. Бат, как изчисти този лимон, бъж? Не, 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 не. Не, не, не. Край на първото полувреме, драги зрители, резултатът е 0-0, матч е изключително тежък. Хващаме го. И за двата отбора, тежки атмосферни условия, равностойна битка. Не, аз тия френските не ги знам, тия също. Кой е град Тулуза?
Батко! Айде гола, Лели! Това е най-сериозният пропус в матча. Ехей, дай фал! Къв фал, бе, брат. Къв фал. Това ще изнарадам. Айде, взимай си го гол. Айде, взимай си го гол. 64-та минута. Беги от тук. Ей, ще има още да се учиш. Обичам те. Това е. Бей, заучено положение, бата, чиста шанс, работа. Шанс, пана шанс. Хоп, айде, айде бей си играш. Отиви си. Бата, и сега Танич възможност за 2 на 0. И 2 на 0, всичко е ясно вече в този матч. Нашия съперник рухва. Втори финал. Айде. Наистина ли е финал? Това е полуфинал. Не е достоен за финала. Ей! Сега ще пара бачталка. Това съм го играл бачталка. А те сега ще разсипат MC, като ти е такава. Сега сам ще се биеш. По принцип го започвам. Е, нормално ли е това? Кажи ми. Страхотни подавания тук. Точно така, върти се. И получаваш третия гол във вратата. Близко беше. Той моя върна, бе, човек. Той ще си вкара автогол. Да, моя. Ужас. Що не си вкара, брат? Айде! Ужас. Победа за Аякс, шампиони на Европа. Айде, и това, ако се случи, ще бъде много яко. Сега е следващия финалист.